Здравейте, драги приятели, аз съм Илиян Маринов и в тази серия от видеа, ако следвате канала ни, знаете вече, че правим интервюта. Доста по-дълги от нормалните видеа, но все пак говорим за бизнес, за предприемачество, за маркетинг, дори понякога тук таме и за изкуство. В днешното видео искам да ви представя двама адвокати, които са изключително млади на пръв поглед за това, което правят, но пък и са изключително добри от моя гледна точка. Така че ги поканих, за да направим видео заедно. И в това видео да опознаете малко по-близо каква е професията на адвоката и през това време всъщност да научите няколко интересни факта, които биха могли да ви изяснят някакви теми. Но дори примерно да си тинейджър, който се чуди какво да учи и се чуди дали да учи право, това видео също би ти помогнало, за да придобиеш представа каква е тази професия, какви са плюсовете, какви са минусите, странни ситуации, може би. Дайте направо да започваме с видеото, ще ви ги представя и да се приказваме малко с тях. Здравейте, днес имаме едно много специално видео с Калян и Илиян, които са адвокати, съдружници и както винаги в тази серия от видеа искаме да разнищим малко повече в сферата, където те се развиват. Какъвто и да е бизнес, винаги се опитваме да изкараме малко по-интересни факти, не това, което е просто публично достояние, как стават нещата. Някакси днес ми се искат те да ни разкажат откъде са започнали, докъде са стигнали и какви проблеми имат, какви хубави моменти имат. Бе като цяло да разберем каква е тая професия адвокат, защото аз като се запознах с тях, от първия момент започнах да разбирам някакви неща и си казвам, това наистина е толкова завъртяно и в същото време пък е и забавно. Така че, кой ще се представи? Айде, започнете. Така иначе съм лицето на нашото партньорство толкова години. Така ли било? Така се шегувам винаги с това нещо. Може би е интересно да кажа откъде се познаваме с него. Колеги сме. Може би вече от 10 години се познаваме. Започнахме като колеги в университета. Странно се запознахме в една кантора, в която започнахме да работим заедно като стажанти. Така ни срещна живота в по-близки отношения. Така станахме и близки приятели и общо за вече 7 години. Освен кучето ми, не го виждам почти всеки ден. В годините, в които завършихме право и работихме по различни кантори като асистенти и стажанти, в един момент започнахме да работим като адвокати. Смея да твърда за добри и реномирани компании и адвокатски кантори, но озря момента, в който с него така предприехме тази стъпка да направим нещо свое. И да се опитаме, може би успешно или не, времето ще покаже, да се опитаме да направим нещо свое и да видим дали можем. Mm-hmm. При всички положения сме щастливи, най-вероятно успяваме на момента на някакъв етап да се справяме, но ще видим за напред. Това е началото. Добре, аз преди да върна години назад, да видим гледна точка на Илиян, дали се пара с твоята. Ти как ги виждаш нещата? Как беше? Откъде започнахте? Няма как да е различно при мене. Със сигурност историята ми е същата. Започнах в една кантора, която беше в непосредствена близост до университета и оттам, може би защото по-често бяхме заедно, просто станахме много близки и така продължихме просто. В един момент просто озряхме за бизнес, така да кажа. Така че може би дали го правим рано или не, предстои да разберем. Според нас се справяме много добре, развиваме се. Няма да имаме никакви проблеми в бъдеще. Като цяло няма точен момент за тия неща. Ние много сме си говорили на тази тема. Рано ли е, късно ли е, правилният момент ли е? Рано правилният момент е тогава, когато го правиш. Mm-hmm. Често за нашата професия възрастта е критерий за хората, за клиентите. Някакъв знак като символ на опит е. Безспорно. Знаеш, аз съм минал през същото. Като започнах да занимавам с фотография, започнах да занимавам с много отговорните фотографии, която е сватбената фотография. Да. Хората ти плащат, за да поемеш отговорност. Отговорността да запаметиш някакви моменти, които никога няма да се повторят. Не е като фотосесия на детенце, което може, ако днес не се получи, утре да дойдат пак и да я повториш. Интересното е, че аз също бях, колко бях, около 19-20 годишен тогава. И за да мога да спечеля част от доверието до някъде на потенциалните си клиенти, от тогава започна да си пускам брада.
и да се увлича малко по... Всъщност сега се получи като някаква регресия в облеклото ми, в стила ми, но тогава ходих доста по както вас облечен, с палто, нали, 20 годишно, обаче аз вече ходих с палто, с обувки и това много ми помогна, защото хората наистина, нали, при вас е по-различно, пак е много подобно, но не сте на 20. Аз бях наистина на 20 и си беше страшно, но някакси отчитал го този факт, обаче пък не беше някакъв решаващ. Особено с времето, когато едни клиенти ми препоръчваха на други, вече никой не ме гледаше като ама ти на колко години си или нещо такова. Но определено при вас това е някакъв фактор, защото човек точно тази сутрин, след това е странно да го кажа, обаче аз обичам съм директен, докато се къпех и си мислих за днешния разговор, си мислих точно, че странно, аз като чуя адвокат си мисля за 50 годишен мъж, много така гледащ сериозно. Авторитетен. Да, авторитетен, който се опитва да покаже този авторитет по всякакъв начин с книгите и дори с мебелите, които да са тъмно, масивно дърво наоколо. Нали, всякакви такива неща, които са ни вкарани в главите от филмите, а ви сте нещо коренно различно. И абсолютно мисля, че в много случаи ще имате затруднения заради това, но пък в същото време, когато се покажете, има и много позитиви. Предполагам, че при вас, както при всяка друга професия, когато човек е по-млад, има други свойства, особено от гледна точка менталитет, на подход в момента, в който се изправите срещу някакъв проблем. Не търсите в тетрадката как си го правили пред 5 години, измислите в момента какъв е най-добрият начин, предполагам. Така, паралелът ти беше подходящ, защото ние започваме в тази сфера, в която се предполага, че ние сме много млади, прекалено млади за това нещо. Mm-hmm. Ние отговаряме пред клиента си с нашия професионализъм, но ние, както ти отбеляза правилно, апелираме по-скоро към млади хора, към млади предприемачи, към бизнеси. Те ни харесват, ти ни харесваш. Да. И това работи при нас. С стария менталитет, стария бизнес, ние се разбираме по-трудно. Не, че нямаме такива клиенти, просто не знам каква е психологическото обяснение за това нещо, но така го чувстваме. Просто като някаква по-голяма дистанция, докато с хората, които са в старта си сега на живота, на кариерата или на бизнеса, който искат да правят, те по-скоро предпочитат да работят може би с нас, отколкото с кантори, които отговарят на стария стандарт. Mm-hmm. То и времето е такова. В крайна сметка, може би не е правилният термин да се разбираме, като цяло самият тип на отношенията, на комуникацията, да. Когато на едно ниво са хора като възраст, като интереси дори, защото всички млади хора все имат някаква допирна точка, mm-hmm. която да ги обединява и за която могат да говорят. Много е важно, поне това е нашето мнение и гледаме да го употребяваме и да се поддържаме към него. Човешките отношения винаги са свързани с общите интереси. Трябва да се намери една обща точка, от която да се гради, без значение в какво направление ще е този интерес. Лично, професионално, делово, без значение. Може би това е някаква проблематика с оглед на това, че по-възрастните хора или хората, които са свикнали по един начин да работят, когато видят един млад адвокат, поради факта, че тази професия изисква точно този авторитет, за който говорим, и разбирането, че това трябва да е един по-възрастен човек, може би успял, опитен и така нататък. Всъщност остава на страна остава професионализъм. Mm-hmm. Защото за нас това пък е важно. И считаме, че го имаме и че го поддържаме, пък и го и предлагаме на клиентите. Тоест не винаги възрастта е критерия за всяка една професия. Абсолютно. Обаче аз някакси, не знам дали на хората, които гледат това видео, ще ме е интересно, но мен ме е интересно. Mm-hmm. Преди да отидем по-напред, където става все по-интересно, искам малко да се върнем назад. Как така, в какъв момент и защо решите да се занимаваш с право? В смисъл това, като чуя право, аз се сещам за, нали, родителите, които им се иска децата им да станат адвокати, доктори или нещо такова, защото са много престижни професии. Нали, но колкото и родителите да ви натискат към някаква престижна професия, това няма как да стане, ако на вас не ви харесва. Как грешихте, предполагам, че това е висше образование, значи след гимназията сте взели решение по някакъв начин се ориентирате към правото или по време на гимназията или пък от деца. Как става са? Лично винаги съм живял с тази мисъл. Откакто се помна, винаги съм казвал, че искам се занимавам с това по-скоро, когато... Дори от малко, когато въобще не си разбирал за какво става въпрос. Да, от сериали или нещо, което съм гледал, вероятно ми е останало. Винаги съм смятал,
тогава за съдийската професия, че това е нещо, което искам да правя, да бъда съдия. Mm-hmm. И оттам си го преследвах постепенно. Сега, когато вече разбирам как стоят нещата, виждам, че съдийската професия всъщност не е това, което съм си представил винаги. Mm-hmm. Съдиите не са те професионалисти, които са адвокатите. Mm-hmm. Наши, нали, в нашия в процеса на работа ние виждаме, че в определени аспекти ние сме по-големи професионалисти от тях. Ние обучаваме съдиите за това как те трябва да се свършат работата. Mm-hmm. И просто така се развиха нещата, че предпочетох да започна с адвокатстване по-скоро, колкото с mm-hmm. съдийска дейност. Значи, той е бил някакъв процес, но в същото време той е започнал още от детството. Да, не знам откъде те излязват от това. Не знам къде, как се е случило при мен, просто винаги, когато се помня, mm-hmm. това е така. Ако когато беше малък, знаеш всички трудности, каквито и да са те за тази професия, щеш ли да продължиш да се мечтаеш за това? Вероятно да. Вероятно да. Окей, а ти виж същия въпрос, сега да видим. Ти откъде, как така ти хрумна адвокат? Мога да ти отговоря с въпрос, защото това е част от нашата професия. Романтични отговор или искаш ли практични отговор на въпросите? Не можем да направим нещо балансирано. Комбинация, добре. Нещо балансирано. Значи, може би ще започна с романтиката. За мен е тази професия, правото като цяло, нали, да не диференцираме адвокат, съдия, нотариус, mm-hmm. за мен всички Право. Са професионалисти. В тази професия, защото това е професия, но правото като цяло е призвание и за мен е това романтиката в него. Не всеки може да стане юрист и не всеки може да стане лекар, не всеки може да стане даскал, ще използвам тази хубава българска дума, защото това са професии, които те са призвания за всеки един. Mm-hmm. И ако ти не си готов и не го искаш и не го чувстваш, няма как да го практикуваш. Всеки човек трябва да си обича професията и тя трябва да му е хоби. Факт. Нали, това е клише. Абсолютно вярвам в това. Да, но може би мене какво ме спечели за правото, няма приемственост в семейството ми. Родителите ми не са били юристи. В по-различно направление са се реализирали като професионалисти, но това е нещо, което винаги ме така приличало, интереса към него е свързан най-вече с справедливостта. Считам, че винаги съм имал много такова силно чувство за справедливост. Mm-hmm. И обвързано с тая романтика, че това е професия, която съм считал, че мога да упражнявам и то добре, надявам се mm-hmm. да се справяме с това нещо добре, а не само да си го мислим и да го вярваме, е било основата за това да искам да следвам право, да се занимавам с тази професия и в последствие да стана адвокат. Ако конкретно трябва да говоря за адвокатската професия като професия, това, което каза Илян, го споделям напълно, за мен е съчетанието във всичко, като знание, като професионализъм, като клиентска ориентираност, с всичко, е най-вече в адвокатската професия. Там тази професия съчетава абсолютно всичко свързано от правото. Имаш достъп с всички институции, имаш достъп с клиентите, с техните проблеми, но ти винаги си от двете страни на бариерата, не само на една от тях. Това е. Добре, аз ще представя. Докато ми разказват ти неща, ми идват следващия въпрос. Окей, забъркали си се с тая бъркотия? Буквално. Да. Кога беше първи момент, когато... Айде да караме в тази последователност. Или пък на някой, ако има много ентусиазъм, може да прескочи другия ден, но... Кога беше първи момент, в който се зачуди дали не си допуснал грешка? Аз всеки ден си го задам този въпрос. Така че ми е трудно ти кажа кога е първият момент, нали? Добре, ти... Предполагам, че когато са дошли първите моменти на стрес при мен, дали е било в процеса на някаква работа за голям клиент, за който се очаква нещо да бъде свършено и ние нямаме категоричен отговор дали това ще се получи или не, а пък отговаряме пред клиентите си, но първият момент, в който съм се чудил дали съм за тази работа, е когато съм бил подложен на такъв стрес от тогава мои работодатели. До толкова, че не съм знал дали ще издържа с психически да се занимавам с това нещо mm-hmm. последователно във времето. Изисква се железна психика. Да. В тази работа. Mm-hmm. Точно заради стреса, за който говори той. Висок е. Ако трябва да запалваме някой за тази професия, това няма да е начина, защото стреса го има и той е ежедневен. Буквално лягаш и ставаш с проблемите, свързани с професията, както всяка една друга професия. Но тук отговорността е много голяма. И ако ти искаш да си добър в професионалист, отговорността става още по-голяма. Mm-hmm. Защото ти го приемаш по този начин, следваш го и то неимоверно по някакъв начин ти влияе.
Така че го разбирам това, което казва, защото и аз съм го изпитал на собствена си. Да, при нас е специфично в професията, че не можем стана 6 часа, чао. Mm-hmm. Не мога, изключвам от проблемите на клиентите. Не, ние го мислим това постоянно. Нощем аз мога да се събудя и ставяки да ям до туалетна напред-назад, аз разсъждавам за някакъв проблем на мой клиент. Аз работя за него. Mm-hmm. Дали той ще го оцени в крайна сметка? Надали, защото няма как да знае. Това не е важно за нас това. Да. Но ние работим нон-стоп. Във всеки един момент може да ти се случи така, че да намериш разрешение на някакъв проблем, който те тормози с дни. Често ми се случва да се събуждам с някаква идея за казус, за разрешение, дори да ставам да си го записвам някъде. Mm-hmm. Защото има един хлав, който обичам да казвам, нали, че умните mm-hmm. помнали, пък мъдрите записвали. Нали. И много често се е случвало дори с него така. Рано сутрин веднага звъна, за да го обсъдим, да не го забравим, да видя и другото мнение. Много е полезно в тази професия да имаш колеги около себе си, с които да работиш, защото тези различни гледни точки винаги ти дават едно много ясно и обективно решение. И най-правилното решение, преди всичко. Mm-hmm. Mm-hmm. Самостоятелната практика сам, абсолютно сам, буквално невъзможно в тази професия. Поне това е моето виждане. Трябва да си ограден от хора. Това имаш обкръжението. Задължително. То, всяка професия, ако имаш обкръжението, някакси... Накъдето и да се наклониш, се намираш човек като теб, който да ти удари едно рамо, дори не помагайки ти, просто да знаеш, че си обграден и че това, което правиш, не си сам в него. Дори да не ти помага директно, просто да са в окръжението ти. Винаги, и затова аз винаги напомня на хората, че наистина ти си това, което е обкръжението ти. Няма. Много хора казват, аз се събирам с такива хора, защото ми е хубаво с тях, но аз не съм такъв. Няма такова нещо. Рано или късно ти ставаш такъв. Било то към една по-добра самоличност или по, нали, по деградивен начин да стигнеш до някакъв друг резултат, но няма как окръжението да не ти влияе. И може би затова вие сте се събрали, всъщност сте трима или двама. Трима сме партньори, така да го кажем, които mm-hmm. взимаме решенията заедно, но екипа ни се разраства постепенно и се надяваме да продължи да се разраства, но не прекалено много. Това е може би нещо, което с Илян много често си говорим на тази тема, че искаме да сме по-малък екип, не с друго, защото така отношението към клиента е по-лично. Mm-hmm. Имаме практика от големи кантори, където сме работили, където има голяма група от хора, които обслужват даден клиент. Mm-hmm. Много често един адвокат работи конкретно за даден клиент. То клиент ангажира кантората, а не този адвокат. Да. Докато тук ние искаме той да ангажира нашия екип, mm-hmm. не конкретния адвокат. Mm-hmm. Искаме той да знае, че може да разчита на всеки един от нас, всеки един момент, но на нас самите. А не mm-hmm. на някой, на който ние ще трябва да се делегирате просто самия клиент. Това е идеята ни, затова искаме да се разширим, но не твърде много. Защото по този начин считаме, че ще mm-hmm. предоставяме най-добрата и качествена услуга. Защото тя ще е свързана най-вече с лично отношение. Това е важно за нас. От моя гледна точка, като бизнес развитие, като маркетинг и тем подобни, това една фирма да е сравнително малка е много хубаво, защото много лесно може да се адаптира към всички промени на пазара. Било то от към нужди на клиентите на пазара, било то от към маркетинг стратегии, просто колкото е по-голяма една компания, толкова по-трудно се адаптира и това можем да го забележим, примерно в големите телевизии. Те много трудно се адаптират. И можеш, човек, ако е наблюдател, може да види в една телевизия как променят едно нещо. След една година в другата телевизия правят същото промяна, след точно една година в третата телевизия. Защото не могат, те се гонят едни други, но те не могат толкова бързо да се адаптират. И винаги е едно такова странно. Каже, това не го ли правиха там по същия начин? Да. Не си, че се копират, но и те не могат да се копират. Просто защото са големи. А когато дават пример с един голям кит и малка рибка в морето. Малката рибка веднага се променя посока. Нали се виждат тези големи, как е думата? Пасажи от малки рибки, които изведнъж променят посоката си, докато един голям кит не може да го направи това нещо. И затова казвам, че в бизнеса е хубаво, а да не става прекалено голямо. За да може да има някакъв контрол и гъвкавост във всеки един момент. Обаче, като заговорихме за бизнес, тук идва и другата интересна тема, когато ние случайно прохванахме преди това. Добре, вие какво имате? Бизнес ли? Ма то не е точно бизнес, защото то прилича на бизнес, като че ли има доста от негативните аспекти на бизнеса, но има и негативните аспекти на държавен работник, но пък не сте държавен работник точно.
Като цяло, голяма бъркотия. Как... Значи, вие имате фирма. Както аз имам. Адвокатските дружества са под малко по-различен режим от тъй наречените фирми, които българите казват. Значи, вие не сте ЕООД. Не, нямаме право да бъдем. Ние имаме специален режим по специален закон. Той се казва закон за адвокатурата. Съгласно него биват учредявани тия дружества. Както казах, те са по по-специален режим на регистрация, на учредяване. Но за общността, за да го приема по-лесно, ние сме нещо като фирма. Mm-hmm. За данъчни цели и всичко останало сме си абсолютно еднакво, както всяко едно дружество. Но... Независимо от това, в никакъв случай не може да кажа, че сме държавни работници. Нищо общо няма. Не, не сте, всичко... имате като че ли ограничения като на държавни работници. Защото е повече дори. Да. Държавните работници даже по-моему имат, даже нямат никакви ограничения, имат доста по-големи преимущества. А пък вие плащате много по-големи данъци и имате, абе като че ли негативното на всяка една страна, единственото позитивно е това, че работата ви е супер важна за обществото. Добре, и ви радва, но като цяло стойността на работата ви, това ще сте изключително полезни, защото другото нещо, което споменахме, че нали, погрешното мнение на хората, че когато плескат нещата, тогава имат нужда от адвокат. А ние си говорихме точно за това преди да записваме, че хората по принцип си имат нужда от адвокат, както имат нужда от личен лекар. Так, така е. Точно, защото нали, имаш нужда от личен лекар, за да не влезеш в болница. Тук ще направя един паралел, ако ми послужите прекъсна. Чужбина, това е нещо продължение на разговора ни отпреди, чужбина хората разчитат на адвоката си и на счетоводителя си безрезервно. И без значение дали имат бизнес или са служители в дадена компания, корпорация, без значение, масово те имат адвокат и счетоводител. Mm-hmm. И те се доверяват на този адвокат и на счетоводител, както казах, безрезервно. Тук практиката в България въобще не е такава. Хората се допитват до правни и до юридически консултации, не по-много по-често до счетоводители, но до юристи и адвокати много рядко. Допитва се до тях едва, когато нещата са до такава степен за тях влошени, че те просто нямат мърдане и не виждат решението на проблема сами. Mm-hmm. Което е грешно. Всъщност адвокатът е нужен преди, а не след, за да не се стига до този етап. Mm-hmm. И ако човек промени начина си намислено по този начин и вкара вред нещата си от самото начало, той няма да има тези проблеми, с които се сблъсква. А няма как в едно общество, където действа администрация, човек да няма проблеми. Просто не е възможно той да следи за всяко едно нещо и да разбира от всичко. Mm-hmm. Затова са професионалистите. Това е нашето мнение и към това се стремим. Да сме, освен адвокати, когато помагаме в определен казус, да сме и съветници на своите клиенти. Mm-hmm. Дори в личен план. Смятаме, че адвокатите могат да дадат добри решения през призмата на опита си в различни сфери, бизнес и казуси на други клиенти. Доста добри съвети, полезни съвети за своите клиенти, които биха им помогнали в всяко едно естество, всяко едно направление. Добре, по тази логика има клиенти, които са като че ли правилните клиенти. Тези клиенти, които според вас са наистина такива хора, какви трябва да бъдат. Те какви са? Какъв е един ваш перфектен клиент? Това, което се опитвам да разбера е, окей, явно не е човек, който задължително трябва да има проблеми. Със сигурност не. Просто може би е човек, който... Всеки клиент е правилният. Всеки клиент е правилният. Да, но въпросът е, от ваша гледна точка, примерно така, като гледате и скажете, е това един клиент, който знае какво прави. Предполагам, че е клиент, който, точно както казвате, преди да има нужда от адвокат, той вече има адвокат, има връзка с адвокат. Има адвокат, който знае за всяка една негова ситуация, на работа, в бизнеса му, всякакви такива неща. И той просто е в готовност при най-малкия сигнал за някакъв проблем, някаква грешка, да даде съвет. Някакси, не знам дали си формулирах правилно въпроса. Може би перфектният клиент просто е предпазливия човек. Човек, който иска предварително да знае за неговия бизнес или за дейността, която ще извършва, за работа, която му е необходима, да се информира предварително, за да има в главата си или да си начертая някакъв план на действие. Добрият клиент е клиента, който се слушва за мен в това, което му предоставяме като съвет. Защото има ли хора, които не следват ваш съвет? В смисъл някой, който ви плаща, за да му даде съвет и той все това не го следва? Често се случва. И оттам се стига и до проблеми най-вече. Но, както казах,
Калоян, по-често хората идват вече с проблема в ръце. Проблем, който ние не можем магически да го направим да изчезне. Mm-hmm. Трябва да намерим някакъв път. И там, тук, извинявам се, само да допълна, там всъщност се ражда проблема, който се нарича липса на вяра в системата, в съдебната система, в правото, в адвокатите и в нуждата от това да имаш адвокат. Просто хората тръгват по грешния път. Те тръгват от вече, когато, както каза той, проблема в ръцете им, той е назрял и е до такава степен назрял, че много трудно може да се разреши и дори да се разреши, това ще отнеме време. Mm-hmm. А хората искат всичко да стане тук и сега. И предполагам, че много често в такива ситуации вашата работа не е да разрешите проблема, а да измъкнете клиента по възможно най-невредим от ситуацията. Не толкова да го изкарате него прав, колкото просто да го измъкнете с най-малко последствия, когато проблема е такъв, защото. Нали, и друг пример дадете преди това, когато си говорихме, нали, аз няма да го споменавам детайли, защото не знам, нали, дали ми го разказа като нещо лично или като. Но понякога хората явно ми викат, когато точно в момента, в който са допуснали грешката, и казват, ела сега, погледни тук как е ситуацията, искам да стане перфектно. След като вече са направили всичко възможно, това да се обърка. Да, да. Най-добре е, когато имаш план за някакво действие, което включва правни действия. Mm-hmm. Нещо, което предполагаш, че адвокат би могъл да свърши, то се посъветваш с такъв, за да може той да ти начертае правилния път. А слабо да действаш интернет, не знам си какво, откъде да го дръпна това нещо, как да го направя. Mm-hmm. Но винаги води до проблем. Добре, обаче, за да не изглежда така, все едно в момента сме седнали тук и ние сме аверчета и аз и се опитваме да ви промотираме, за да не изглежда по този начин, можете да дадете няколко практични примера. Практични грешки, които хората най-често допускат, било то като физически лица или като бизнеси, за което дори не подозират. В смисъл, много чести грешки, които довеждат до проблеми и хората ги подценяват, изглежда като част от нормалното ежедневие. Мога да ти дам един конкретен пример с нещо, което е много актуално в момента. И това е пазара на недвижимите имоти. Mm-hmm. В момента е в страшен бум този пазар. Хората масово купуват и продават. Цените растат нагоре и ще продължават да растат. Но това е икономическа тематика. Няма да влизаме в нея. Много голяма грешка при покупката на един имот или при продажбата му е, че продавача или купувача търси консултация от лица, които не са с юридическо образование. От кого, например, търсят консултация? Ами, не исках да ги назовавам директно, но често се случва да се доверяват повече на брокери, които нямат юридическо образование. О, да, има много лъка от това. Да, въпреки че имат опит. Не искам по никакъв начин да неглижирам професията на брокерите или работата, която вършат те. Но смятам, че подготовката на един юрист, която преминава през доста дълги години, не само в университета, ми в работата му, му дава възможност той да изследва един такъв казус и да защити максимално потенциалния купувач или продавач. Mm-hmm. Какво се изразява той? Ще дам един конкретен пример. Много често хората купуват определени недвижими имоти и ще дам пример. Да кажем апартамент някъде. София, в Пловдив, mm-hmm. без значение. Виждат един предварителен договор, който много често им се дава, особено ако имота е, както модерно се казва, на зелено. Mm-hmm. Все още не е актуван с последния акт, който да е готов и да може да е въведен имот в експлоатация и съответното семейство или без значение човека, кой е сам да живее там. Давам им се един предварителен договор, който много често е с схема за плащане, която е на няколко вноски, който е с изключително много ограничения за купувача. И с много така малка като количество информация за самата история на имота. И тогава много често се случва, но тогава много често се случват тези грешки. Хората не се консултират с адвокати, които да изследват историята на имота, да проверят историята и на дружеството, от което купуват, и като цяло да им дадат правилен съвет на база това как ще бъде извършена сделката. С лични средства ли ще търсят ли целево финансиране или не? Да, всъщност това, което се случва е, че клиента, купувача, единственият човек, на който може да зададе въпроси, без да търси някъде по-далеч, е брокера. Нали, това не означава, че всички брокери са объркани, но да кажем, че има там малък конфликт на интереси, защото брокер иска да направи сделката. Да, не искам да навлизам в тия дебри, защото. Не, аз говоря като човек, който не разбира от това. Напълно. Някой може да ми се разсърди, но аз имам приятели брокери, които знам, че разбират също, защо го казвам. Аз също, без да виня никой. Но брокера, нещо, което е важно да се каже, че
той няма как и да знае някой път самата история на имота или подводните камъни, които могат да има една такава сделка. А това са съществени неща, защото за голямо съжаление хората, особено в България, не си купуват имоти всеки ден. Особено когато купувате, много важна консултация с адвокат, защото когато продаваш, за теб е важно да получиш парите. Това е истината на бизнеса. Е така е. Но когато купуваш и когато ти купуваш общо взето с една тежест, която ти тежи 30 години, най-често се нарича ипотека, е много важно ти да изследваш всички тия неща. Нали, емоцията води, искаш да си купиш апартамент, да живеете с съпругата си, децата, да всичко. Да пишеш и да, живота да е оправен. Но има много рискове. И тези рискове се крият точно в този агресивен подход на инвеститорите, на строителите, за които не ги интересува кой ще купи техния имот, какво се случва с него, има ли рискове при един такъв договор, говоря рискове от гледна точка на неустойки плащания и прочее, или не, защото ще дойде следващия потенциален купувач. Няма готов личен елемент към клиента, защото той буквално не е клиент. И затова е много важно тогава да се направи консултация, и то с юрист, който специализира в недвижимите имоти, в сделките с недвижими имоти, които може да изследва проблематиката и цяло дали има такава. Разбира се, много често може да се случи, всичко е наред. Но има камъни подводни, върху които може да стъпиш, да се подхлъзнеш, и то много сериозно, и с така дългосрочни, дълготрайни рискове за тебе. Не знам защо задълбахме в тази тема. Според мен самия инвеститор, продавача, той също има нужда от юридическа подкрепа. Така че тези капания, за които... Само ще го знаят. И като че ли доста по-добре си подготвят. И капаните, които ги залага и каза подводните камъни, те са заложени от адвокати най-често. Да. Затова брокерът, колкото и да ти е доверен като физическо лице, може би и той да не знае за нещата, които очаква 100 долара. Точно това имахме предвид, да. Има и друг интересен фактор, и то, че това го забелязвам много в България. На хората им е неудобно да прочитат договора. За каквото и да е. Буквално аз съм имал три случая в момента, в които се опитаха мен да ме накара да се почувствам неудобно за това, че се чета договора. Случай номер едно, и тук въобще аз няма да цензурирам компаниите и подобни неща, а едно, подписвам договор и аз исках да прочета всичко. И започна да чета. Гледаха ме странно, споглеждаха се, за което аз ще да подавам плакане. В смисъл, колкото управителя да е наясно, че това не е редно, което го правят. След това казах, пише в договора общите условия. Ставаше въпрос за колко месеци неустойка плащам. И там пише нещо според общите условия. Обслужващото момиче каза 3 месеца. Аз казах обаче къде пише 3 месеца, в договора пише общи условия, къде са общи условия, общи условия са тук. Казах, добре, покажете ми тогава как в общите условия пише, че са 3 месеца. Ами някъде там го пише. Добре, покажете ми го. Защото то пък беше една книжка. Казвам, вие видях, че прочетах целият договор. Ако искате да прочете книжката, тук аз нямам проблем. Само че вие ще трябва да се тръгвате след около 15 минути. Аз мога да стоя още 2 часа. И седнаха всички да търсят в тази книжка да ми покажат, че това, което ми казват, е вярно. И им беше трудно да го намерят. И си давам сметка, тогава си давах за първи път сметка, ама те реагират така, защото никой на мое място не се интересува от това, написано ли е някъде това, което те ти казват. Нали? Говорим за абсолютно стандартни от ежедневието ни случаи, не говорим за измами, за толкова големи неща като имоти, а говоря за обикновен договор с мобилен оператор. Нещо, което се случва всеки ден. Същото, когато жена ми влизаше в болница за раждане, във връзка с анестезията и всякакви такива неща, имаше някакви условия, някакъв договор, който тя трябваше да подпише. И медицинската сестра я помоли да го подпише. Аз си казах, първо го прочети, след това отдолу се подпише, защото над подписа ти пише прочел, съгласен. И медицинската сестра каза, подпиши го сега, колкото аз взема копието да го предам, пък после си го чете. И аз се погледнах така и казах, нали, виждате какво пише там, където пише за подписа? Ами добре, да, аз съм над тия неща, но вие както се прецените? Аз казах, някакъв проблем ли има, защото аз явно не съм над тия неща, може би съм глупав нещо. Ами не, господине, просто аз, това за мен са излишни. Викам, добре, защо не се подпишете вие? Не е става много неудобно, нали, казано по научен език, теглине една майна. Ние го прочетохме, видяхме, нали, станахме наясно с всички условия, с които се съгласяваме. Каква отговорност поемат те, каква отговорност поемаме ние, каква отговорност ти поема господин Никой. И да, съгласихме се,
но ние знаехме с какво се съгласяваме. Много хора не знаят с какво се съгласяват. И абсолютно трети пример да дам, ако на хората просто може да им бъде полезно това нещо. Всъщност, точно когато отварях фирмата, трябваше да отворим банкова сметка, колкото да създадем там нещо си за капитала. И аз винаги го правя това нещо. Да, договор, обаче нашата лична информация не искам да се използва за маркетинг цели. И жената ме погледна така и каза, моля? Казах, не искам личната ми информация, телефонен номер, адрес, имена да бъде използвана за маркетинг цели. Да, но това е за така-така за нашите партньори да... Викам, добре, можете ли ми гарантирате, че аз утре няма да получа реклама от McDonald's с информация, която съм давал в този договор? Еми да ви гарантирам, не. Аз казах, добре. Така, къде точно е тази точка, да не преравяме пак всичко, защото там пък беше още по-голям договор. Ами ето тук, оказа се, изведнъж ще знае, защото в началото дори не разбра за какво говоря, но после се оказа, че не само знае за какво говоря, а къде точно се намира, къде да отбележа и така нататък. И това, което искам да кажа, че много пъти, абе като че ли звучи, нали пак да подхвана малко темата за това колко е... колко е настрани оставена темата с легалната сигурност на всеки един човек и познанията му, но много пъти самите хора, много преди евентуално да станат ваши клиенти, допускат толкова елементарни грешки, като това да се подписват и да съгласяват с неща, които не са обмислили, не са разбрали и не са разпитали. Най-малкото го прочете. И от тук нали, започвам да навързвам нещата. Колко стъпки по-късно човека се дава сметка, че наистина може би трябва да се свържи с адвокат? Доста късно. И тогава колко страшно изглежда ситуация? Защото моят опит с адвокати е... работил съм с един адвокат преди няколко години, преди много повече години с друг, по съвсем други теми, и сега работя с вас. Но опита ми не е като нещо, не е като с заболекар. В смисъл... Вие не сте хора, които разрешавате проблеми или малко разрешавам проблеми. Вие в момента сте хора, които ми помагате аз да се предпазя. Да предпазя фирмата, да предпазя хората, които работят с мен. Това е същината. Това е нещо върху което искам когато да акцентирам. Когато пре ножа до кокала, тогава може би вашата роля ще бъде да ме защитите. Обаче в момента е много по-различно и аз затова моята гледна точка не е като на адвокат, хирург, заболекар. Нали? Много е странно. Това само как от самия опит можеш да виждаш нещата по един или по друг начин. И от простите разговори, които сме имали, е така, сме си говорили с вас, толкова интересни теми, за толкова много неща съм научил, буквално за 15 минути разговор, е така за нещо, и ми разказва се някакви детайли от законодателната система и си казвам, това мисля ли е така? Това, защо хората не го знаят? Те не трябва да го знаят. Затова сме ние. Да, в принцип, те няма как да го знаят. Вашата работа е да го знаете. Те хората, ако трябва да го знаят, те няма да имат време да отидат за хляб. Няма как да стане. Това е живота. Това... И добре, как? Значи, вие имате бизнес, който се стои в това. Вие повече от всеки друг да сте наясно с най-новото. С всичко най-ново. С всяка една промяна. С всяка една забравена точка от еди кой закон да бъде променена. И как следите цяло това нещо? Защото не вярвам, в смисъл, нещо ви подценявам, но не вярвам да помните всичко. То е невъзможно. Няма. Няма как да знаеме си областта, в която трябва да получим тези знания, когато са ни необходими. Когато искаш да направиш фирма, отваряме търговския закон. И четем. Mm-hmm. Към него има допълнителни нормативни актове, под закона или над закона, с които също трябва да се съобразява. Когато искаш да говорим за имоти, отваряме закона за собствеността. Mm-hmm. И така нататък. А вие, да, също... Аз исках само едно допълнение да направя. Ако говорим за това, как знаем къде да погледнем. Един от адвокатите, с които съм работил, от които съм научил страшно много, това е един от последните адвокати в последната кантора, която съм работил, преди да се отделя. От него съм научил много неща, но едно от най-важните неща, които той ме е научил за правото е, че всъщност добрият адвокат е този, който знае основните принципи на правото. Не е необходимо ти да си в детайлите във всяка една сфера, защото правото е едно необятно море. Но добрият адвокат е този, който когато дойде клиент с проблем при него, той да знае къде да погледне, за да се ориентира и да даде правилния съвет.
Това е добрият адвокат. Ние се стремим да сме такива. Както каза Илян, знаеме, когато има паралелен казус и паралелен проблем, къде да погледнем, за да получим допълнителна информация, която ни е нужна, за да не подведеме клиента. Това за нас е правилният метод на работа. Окей. Има принципни положения в нашата професия, които не са се променили никога, откакто съществува от римските времена. Осланяме се на тях, но надграждаме с модерната уредба, която имаме в момента. И която се променя ежедневно. И по това значи, знаете, че принципът е такъв. Значи сега, имайки предвид каква е ситуацията, знаете къде да търсите, за да докажете, че в този конкретен случай ситуацията е точно такава, която е по този принцип. Да. Звучи много объркващо, може би защото моето съзнание работи на друг принцип, но на мен това ме звучи като че ние са спагети, а пък вие знаете откъде започва всяко едно спагетче и къде свършва. Така ми изглежда цялата тая работа. Аз съм абсолютно неспособен. Изключително интересно ми е да ми го разказвате. Обаче си давам сметка все повече и повече колко е... Абе, какво е в главата? Сигурно е много страшно. Но, добре, и вие, както всеки един друг бизнес, започвате от някъде. Надявате се на известна доза късмет. Надявате се на много сили, за да можете да работите в посоката, в която искате да работите, за да израснете посоката, в която искате да израснете. И в същото време обаче нямате тези негативни... Много голямо впечатление направи негативните условия, които има за вас. По-ограничаващите условия. Но вие поемате рисковете на всеки един друг бизнес. Както всеки друг бизнес има този риск да не успее, да не му стигне бюджета, да не дойде достатъчно нови клиенти, за да може да се плати найма на офиса, примерно. Нали? Вие го имате всичко това нещо и вие сте започнали на по колко години сте били, като сте започнали всъщност? 19-20. Както започваме в университета, ние непосредствено след това започваме да търсим и реализация в тази професия. Но това е наш избор. Има колеги, които не го правят това. Които се работят в кантори. В смисъл, работят за други хора. Може би не разбрахме въпроса. Ние започнахме да се занимаваме в тази сфера на 19-20 години, но буквално около има година... Има първи кога започнете вашия си бизнес? Нашия бизнес е около година. Няма се още година, но да кажем 9-10 месеца. Започнахме самостоятелно. И двамата работихме в много големи кантори, включително и в големи корпорации. Не считам, че сме натрупали достатъчния опит, но видяхме и полезното, и неполезното. И в момента се опитваме да направим някаква симбиоза между опита, който сме видяли там, и това, което ние имаме като виждане, как трябва да процедира един такъв бизнес и как трябва да се осъществява. Надяваме се нашето виждане да е правилното, но все още твърде рано това да се покаже, но за момента считаме, че има такива позитивни начинки. И ако някой случайно гледа това видео и в позицията на да трябва да реши дали да се занимава с това, като цяло с правото или като с право. Това да започне собствен бизнес в направление право. Всъщност, да, втората опция ми хареса повече. Какво би казал ти? Аз бих поощрил всеки един на млад юрист да рискува. Като цяло, аз има едно нещо, което често казвам, че това да опиташ нещо, да го направиш, винаги имаш 50% шанс да успееш. Ако не го опиташ... Е, понякога е повече. Ако не го и повече. Най-сигурното е да не го опиташ, защото тогава имаш 100%. 100% шанс да не успееш. Да. Затова винаги имаш поне 50% шанс да успееш, ако поне опиташ. Така считам аз. Да, винаги тази статистика мога да варира, да играе нагоре и надолу, но образно казано е това е принцип. Така че аз с драго сърце бих поощрил всеки един да опита. Не за друго, защото правото е такава професия, която трябва да останеш малко сам. Имам предвид да не си зависим от това, че отговорността е разпределена нагоре по етажите на твоите шефове, на управляващи сътрудници. Трябва да усетиш тежестта на това, да сбъркаш нещо, защото много често в нашата професия ние грешиме, не сме безгрешни. И да видиш какви са вариантите и как трябва да реагираш. Това те гради първо като човек, но най-вече като професионалист, защото тази професия, която сме се избрали, тя е свързана с много грешки. И някой път тези грешки са фатални не за тебе, защото майната му на бизнеса ти, но те могат да са фатални за твой клиент. А това е идеята, всъщност това е... На фатално може да означава 5000 глоба, може да означава доживотен затвор.
Да, в зависимост в какво направление работиш, но това, което каза ти за негативните, нали, че ние всъщност съчетаваме бизнеса като бизнес с всичките изисквания за бизнеса, но едновременно с това имаме много ограничения. Имаме ограничения за реклама, за поляризиране на нашия бизнес, защото да, въпрос ти беше много хубав. Наистина, това е бизнес. Безспорно е бизнес. Но може би идеята за тия ограничения, поне когато съм разсъждавал аз, е точно този елемент, който е съществен в тази професия, адвокатската най-вече, тя е помощта. Всъщност, нашата професия за това е призвание, защото връщаме се на първоначалната въпрос, защото започнахме да го учим, да го следваме и да го работим това нещо, именно призванието. Ние сме призвани да помагаме. Затова са и тия ограничения. Да не се осланяме чак толкова на бизнес модела. Да, то е бизнес модел, но преди всичко нашата професия е да помага, да дава правилните съвети на хората, за да не допускат грешки. Или когато са допуснали грешки, да се опитаме да ги поправим. Може би оттам идват и тия ограничения. От тук обаче ми хрумва един много странен концептуален въпрос. Ще го задам първо на тебе, защото ти започваш да се получаваш вече. Сигурно си чувал тези истории много пъти. Аз, хората с които работим, много пъти чуваш най-същи истории много пъти, но най-същи гледна точка. Ще задам един много странен концептуален въпрос. Което за мен винаги е като един тест на професията. Ако гледали сте тези сериали или филми, тип нещо се случва на света, примерно изчезва тока на целия свят. Или, апокалиптичните сега. Да. Така че хората остават, но се вършат едва ли не в каменната ера. Но остават същите, каквито са си. И много често се питам, добре, тази професия, примерно, би ли продължила да има смисъл? Защо си го задавам този въпрос? За да разбера доколко тя е зависима от някаква система, или е толкова ценна и разрешава толкова ценен проблем, че е абсолютно независима. Аз мисля, че отговор е доста ясен, обаче много интересно вие как ще говорите на това. Много по-просто казано, би ли имал смисъл от вас, ако изведнъж всичко, което познаваме като модерно, изчезне? Няма вече съд, няма съдия, няма закон, няма правилник и няма глоби. Има ли смисъл от вас? Ще възникне тази професия почти непосредствено веднага след нормализирането на, ако приемем апокалиптичния сценарий, веднага след нормализирането ще възникне, защото двама човека не могат да... Ще възникне спор, все някъде. Да. И все някой ще трябва да се намеси, за да им помогне. И ето ти го съдята. Непосредствено. Има го съдята, обаче единия ще трябва да... Някой ще дойде да защити единия, другия обаче ще защити другия. Аз му тръгна и по-далеч. Харесвам тези за мен е, да, out of the box въпроси. Много хубав въпрос и като цяло паралелът ти с тия апокалиптичните филми е много точен, защото аз също съм се замислял за това. Има и много такива филми и човек, ако се загледа така малко по-дълго в тях, мога види точно, че юристи са нужни. Защото правото е наука на хиляди години. Не случайно римляните са основопочници на тая наука. Равно има един принцип, който всички са чували, че само законът може да ни даде свобода. Ако няма закони и норми, най-елементарни норми на поведение, ще настъпи хаос. Няма да има порядък, няма да има ред, няма да се знае кой какви права има и кой какви реципрочни задължения. А хората, които могат да сложат нещата в ред, когато такъв вече няма, поради някаква апокалипсис или каквото и да било, са именно юристите, защото те са хората, които могат да ги разграничат и могат да въведат система на тия норми на поведение. И затова аз казах, че ще почна по-далече. Да, примерът на Илиана е изключително точен. Спорове винаги ще има, винаги ще има необходимост някой да го разреши или някой да защити този, който спори. Но за мен истината е някъде много по-далече. Реда е нещо много важно. И редът е това, което ни разграничава от хората. Ако ние си позволяваме да правиме неща без ограничения, без страх от санкция, какво ни различава от животните? Затова за мен правото е основоположно. Преди години имахме възможност да участваме в една много интересна кампания, в една неправителствена организация, която популяризираше правото в училището като основни концептуални права и свободи, конституционни, сред учениците. Влизали сме в такива часове, трудно мога да кажа преподавали, но посочвали някои важни моменти от конституцията на подрастващи, дори такива, които вече са пълнолетни.
тук това влизаме в друга тема, колко и дали си знаят правата или дали са наясно като ход да гласуват всъщност за какво точно гласуват. Това е друга тема, но това, на което исках да акцентираме, че там ние рисувахме в един кръг на дъската. Рисувахме кръг, а в центъра на кръга изписахме думата право. И това с един наш близък колега го създадахме като идея и задавахме въпрос на произволен ученик. Какъв искаш да станеш, когато завършиш училище? И един казваше лекар. Ние правихме стрелка от този кръг и пишехме медицина. Същия въпрос задавахме на друг ученик. Той казваше, примерно искам да стана атлет, футболист, спортист, без значение. Правихме още една такава система от центъра на кръга направо и пишехме спорт. И така се получаваше една фигура, която наподобява много слънце. Mm-hmm. И колкото и така странно да звучи, правото беше в центъра на тази система. Защо? Защото правото е тази наука, която създава реда и правилата за всяка една друга тема, която ни огражда в обществения живот. Хората не се замислят колко сделки сключват в ежедневието си. Днес сме си купили сандвич или дъвка, хората не осъзнават, че това всъщност е сделка. Да. Че всеки един от тях има права и реципрочни задължения. Има остен договор, има и документ за това. Някой път да, някой път не, зависимост от договорите, но идеята е. Аз винаги взимам касовата бележка, не знам. Правилно правиш. Между другото, аз не се шегувам. Правилно правиш. Само погледнете за какво става въпрос. Всички касови бележки, това е от тази седмица. Това е добра документна дисциплина. Съветвам на нашите клиенти да имат така. И искам най-вече, когато не искат да ми ги дадат. Те са задължени. Освен всичко останало, нали, идеята на това нещо, за което казвам, без да искам да се разпростирам, че те правила и норми, те са важни, защото хората няма да знаят най-малко. Без тях нищо няма да функционира. Да, и затова смятам, че на отговора на въпросите, ако трябва да е с една дума, юристите ще са много необходими. Защото те ще въведат система в този хаос, който ще би настанал. Трудно, защото като всяко нещо, когато се започва от нулата, ще е трудно, но те ще са хората, които са най-полезните. Защото ще знаят откъде да започнат. Защото ще са изчели тия дебели книги, които всеки от нас е чел и продължава да чете. Окей. Може би последен въпрос. Много, много разсъждавам, много бързо ме штрака съзнанието. Вие сте партньори. Вие сте приятели. Така, сте в една и всичко. Добре, и сте в една и съща професия, която случайно е право. Добре. Няма да питам дали има случаи, в които сте на различно мнение или дори коренно противоположно в дадена конкретна ситуация, защото сигурно има някакви такива ситуации. Как е възможно това? В смисъл, как е възможно? Защото знам, че е така. Няма как да не е така. Как е възможно двамата да се базирате или тримата, или пет човека, ако щеш, пак е възможно пет адвоката да са на корено различно мнение един от друг. Вярвам, че има такива случаи. Често случаи. Постоянно. Постоянно, вероятно. Да. Различни мнения. Добре, как е възможно да речем вие двамата да сте на две противоположни мнения, законово и двамата да сте прави, законови двамата да грешите. И някак си да, правото е някаква рамка, без която не можем, обаче после какво става? Как се разрешава? Примерно ти разрешаваш един спор между мен и моя колега. Ти разрешаваш един спор между мен и жена ми, примерно. Добре, кой разрешава споровете между вас двамата? Хубав въпрос. Бих казал, че сме специалисти в различни сфери. И това е тайната на нашия успех, понеже когато се стигне до въпроси, които са в неговата правна сфера, аз винаги се допитвам до него и имам доверие на решението, което той ще ми даде. Когато той застане пред проблем, който по-скоро аз мога да разреша, е същото, той винаги се допитва до мене и вярва на моите решения. Но когато двамата работим в едно равнище, тогава по-скоро стигаме до някакъв консенсус в процеса на спор. Защото имаме финален резултат, който е очертан от закона. Трябва да стигнеш до тук. Процесите са както следва. Но законът ти позволява по различни начини да постигнеш всяка стъпка, през която трябва да минеш. Така че не мисля, че имаме някакви проблеми изобщо в този аспект. А предполагам, че точно пък познанията ви позволяват да комуникирате по такъв начин, че да достигате до консенсус. Да. Което
няма как винаги да е осъществимо, но пък е невероятно трудно по принцип между хората. Аз съм такъв човек, че винаги търси консенсус. Това аз да кажа така е и така ще бъде, защото аз казах и няма начин да се промени. Това никога не се е случило. Защото аз винаги търся мнението на другия, който и да е той. И някак се старая да има някакъв баланс. Хайде да направим така, че хем за тебе да е добре, хем за мен да е добре. Е, ти ще пожертваш малко, ама и аз ще пожертвам малко. В крайна сметка всички сме щастливи. Някак съм способен да го намеря това нещо. Проблема обаче, че понякога има хора, с които е много трудно да достигнеш до консенсус, защото те комуникират на друго ниво. Примерно, тук сме близо до автогарата, много хора, които просят. Сега, нали, само като ви го кажа, дайте сметка колко е безсмислено да се заговори с този човек, защо ми иска пари и защо ми иска пари без да ми предложи нищо замяна. Нали, те ми кажете какво искаш да ти предложи замяна. Нямам нищо. Като нямаш нищо, защо искаш нещо. Нали, защото нямам скрупули за това. Ако видя, че някой проси, той не е... Аз не го виждам като беден човек. Аз го виждам като човек, който иска пари без да даде нищо в замяна. Буквално. И нали, хората могат да увидят нещо студено. Но за мен е така, защото аз знам, че тези хора не работят, защото могат да си позволят да не работят. Ти може би сигурно знаеш, че това дори е престъпление по нашия закон. Знам, че е престъпление, но аз понякога завързвам диалог. Му казвам, добре, ти какво ще ми дадеш? Аз нямам нещо. Тогава защо ми искаш нещо? Ела утре, до офиса, буквално казах на едно момче, ще измисля работа. Между другото, не е метен скоро отпреде. И ще платя. И няма да ти платя като на просек, ще платя като на чистач. Ама ела, няма, аз търся работа, но не намирам. Викам, добре, чукни утре. Никой не се появи. Та, там става едно такова нещо, като, нали, не можеш с тези хора да говориш, да достигнеш до консенсус, защото те говорят от някаква гледна точка, която е на съвсем различно ниво. Нали, ние можем да се говорим, на някои неща сме на едно ниво, на други неща знам повече, с други неща вие знаете повече, но някакси можем да се изравним и никой да не се чувства като нещо повече или нещо по-малко. Много интересен този процес. Има ли нещо, което най-простия съвет, който можете да дадете? Това е последен въпрос, въпреки че след това искам нещо друго разпоредите, но най-простия съвет, който можете да дадете на най-нормалният член на обществото, за това живота му да бъде по-лесен. Нали, изключение на това, просто да познава някой адвокат и да го има номера така да... Аз мога да ти отговоря директно. Нещо, което ще ми промени живота. Най-малото нещо, което ще му промени живота в България, ако говорим конкретно за нашата държава, е това той да развие чувство за справедливост и вяра в това, че ако търси правата си, те ще бъдат защитени. Хората много често се отказват от това да го правят, защото тази вяра липса от тях. Да, много са факторите, които ни карат да не вярваме в системата като цяло, без значение коя е тя. Но не е така. А нещата се поправят, променят. Аз лично съм оптимист за нещата в България. Като закони, като рамка, като администрация, като всичко, има промяна и за мен е в позитивна насока. И това е всъщност лоста, който ще предвижи нещата да станат още по-бързо и да живеем в наистина на по-добра европейска държава. Това словосъчетание е интересно и забавно. Начин е да си търсят правата. Трябва да го правят. В цял свят го правят. Чудят се как в щатите, например, някой се спъва, удра си кръка и съди община. И тук могат да го направят. Това съм казвал много пъти. Но също казват, трябва... никой няма да ти обърне внимание. Аз казвам, това е грешката. Това е грешката. И ако те нямат познанията, търпението или желанието до някаква степен да го направят, затова има адвокати. Затова те знаят как да го направят, знаят методите и могат да го направят. Разбира се, всяко едно нещо струва пари и винаги опира до този момент. С оглед на стандарта в България, това е проблем, факт. Но има и други варианти, при които ти можеш с малко интерес, като проявиш да се опиташ да си потърсиш тия права. Така е устроена системата, така е устроена администрация, затова с тия законите трябва да ни бранят. Хората просто трябва да вярват в това нещо и да го търсят, защото то е лоста за промяната. Това е най-практичният съвет, който мога да им дам. Да не се отказват от правата си. Това е много важно. Окей. А ти? И сега трябва да кажеш нещо различно, защото дори да вярваш в същото, сега ще стане много като все едно го купираш. Трябва да измислиш нещо друго. Добре, ще кажа обратното. Нашата система е щупена.
Заличете. Не, истината е, че не знам дали ще е добавка към неговото или чисто ново мнение. Нашето законодателство е много, много добре структурирано, много добре направено. Въпросът е, че не е достатъчно хора го разбират, се интересуват, знаят правата си. Когато се интересуват от нещо да постигнат, имат до кой да се допитат, така че да достигнат до това, което търсят в крайна сметка. Споменахте преди малко, ако се спънеш, можеш да търсиш правата си. Да, това трябва да се приложи във всеки, във всичко, във всяка наша сфера на живота, защото спъвайки се днес, утре друг човек, трети, четвърти, пет дела срещу общината, то проблем ще бъде поправен. Mm-hmm. Тротуара ще бъде поправен. Да. И хората няма се спъват. Mm-hmm. Падайки от чупеното стъпало в градския транспорт, съдиш която фирма се занимава с mm-hmm. градски транспорт или ако обществен, двама, трима, четирима, проблема ще се оправи. Абсолютно го вярвам. Аз лично го демонстрирам, защото на булеварда до нас карат много бързо, защото е нова настилка, права, доста дълга права. И като го разказвам на хората, ми се смеят, обаче аз съм се обаждал 4 или 5 пъти на 112. Понякога по два пъти на вечер. И стоя на терасата и чакам да видя, ще мине патрулка. И ако не мине до няколко минути, тъй като районното е една буквално минутка, аз пак звъня. И хората ми казват, нищо няма да се промени с това. Аз казвам, аз съм окей. Окей съм с това ти да вярваш в това. Окей съм с това ти дори да си прав. Само че не съм окей с това аз да не си изпълня гражданския дълг. Всъщност, идеята за промяна е с... и начина да се случи тази промяна са самите хора. Хората трябва по някакъв начин да си мислят. Да, и трябва да правят действия. Трябва да правят нещо, за да се промени. Много лесно да кажеш кое как не трябва да бъде. Кажи как трябва да бъде и направи нещо, mm-hmm. за да го поправиш. Всички казваме, не живееме добре, плащаме високи данъци. Това не е съвсем така. Направи нещо, така че нещата са... Данъци се направил, не докосвай темата, защото съм толкова набрал. Толкова съм набрал, толкова са ниски данъците в България, толкова е лесно да стартираш бизнес. Те са безсрамно ниски, хората не го съзнават. Говорим за бизнес, нали? И за данъци конкретно, защото има и други неща, дето не са точно данъци. Да, но данъците конкретно много сме добре. Мисля, че трябва да сме много по-щастливи, да. Отколкото сме. И да се оплакваме много по-малко. Или да правим нещо, което... И да казвам като човек, който съпоставя друга страна, в която е живял и е имал бизнес и е плащал данъци. Да. Ти имаш базата за сравнение. Факт. Наистина. И хората си казват, да, обаче там. Да, му отиди там и започни бизнес. Знаеш колко струва на месец само да имаш бизнес? Самия факт, че имаш бизнес. Нали, стандартните неща, осигуровки и счетоводител, просто абсолютния минимум. Нищо общо с тук. Така е. Освен това, като имаш бизнес, по който проработи, тогава какви са данъците? Нали, но много е завъртяно и сме много добре в България. И тук пак говорим за манталитет, защото при нас идват клиенти, които, да дам пример без да споменавам имена, разбира се, защото на нашите професионалната ни тайна трябва да я спазваме, но има много често клиенти, които имат успешни бизнеси, изкарват много хубави финансови резултати, много хубави обороти правят. И в крайна сметка този финансов резултат, т.е. тази печалбата, говоря на по-лесно разбираем език, тази печалба върху нея се плаща 10% корпоративен данък. Mm-hmm. И те идват при нас с данъчен въпрос и ми казват, как да направим така, че да платим по-малко данък? Mm-hmm. Нашия отговор е не отговор, а учудване. Казвам, вие не се ли радвате, че сте изкарали толкова пари? Mm-hmm. И не се ли радвате, че живеете в държава с данъчна ставка в размер на 10%? Защото в Испания, в Германия, в Франция е по 3, по 4. Mm-hmm. Тоест, вие сте щастливи, че имате един успешен бизнес и че трябва да платите само 10% корпоративен данък и 5% данък дивиденд, ако mm-hmm. се разпределя. Това е. Вие сте едни щастливи хора, защото имате един успешен бизнес. А не да се чудите как да намалите така, че отново... Хората се местят от държавата, в която са родени, в друга. Мои лични приятели го правят това. Се местят от държавата, в която са родени, в друга. С единствената разлика, че там данък е 10%, както е в България. Особено са бизнес в България са много добри. И не става както в България, дори да можеш живееш в, да речем, в Португалия и да имаш фирма тук, за да плащаш по-нисък данък. Нали, това не става. Говоря за конкретно Андора. В страната това не става. Ти когато влезеш там с такава цел, ти трябва да вкараш нещо до 15 или 20 хиляди евро в една банкова сметка и те замръзват там. Нещо като
как беше думата, като гаранция. Като гаранция, че ти си сериозен с бизнеса си и ти трябва да живееш там. Трябва да се регистрираш ти да живееш там. Въпреки че имаш фирма. Не може просто фирмата да е там. Много е завъртяно в тези държави. И тук има нещо подобно, но със сигурност е много по-лесно и много по-евтино. Много по-лесно е. Най-вече е евтино. Да, не говоря просто за адрес на фирмата. Говоря, да. И хората са недоволни. Но хората са недоволни просто защото са недоволни. Това е проблема. Изначално проблема за това, като ти говорихме, е менталитета. Просто начина да се променят нещата тук, ако променим начина си на мислене. А и отново се връщам в началото, аз лично смятам, че хората започват да променят начина си на мислене към по-добро и смятам, че нещата ще се развиват по-добре. И трябва да сме оптимисти, в крайна сметка, това е важно. Интересното е, че аз също го забелязвам между хора като нас, в смисъл на нашата възраст горе-долу. Не го виждам при ползвестите хора, но много е жалко. Това се смята, ще дойде от тази история преди малко, когато отивахме да си вземем нещо от близката бодка за закуски. За взимане на нещо. Mm-hmm. Да. Спомниш ли си какво каза дамата, когато ни представи, че сме адвокати? Да, каза, добре, ще знам за адвокати, но сега не ми трябва нещо такова. Каза да не дава Господ, да не дава Господ. Да свържа с вас, да няма проблеми с едно. Mm-hmm, mm-hmm. Това е... устарелия начин на мислене, човек се допитва да е адвокат, когато има проблем. Mm-hmm. А не преди да избегне проблем. Mm-hmm. Но наистина виждам едно... Бе, като че ли по-възрастни хора са се предали вече? Те не... Някак са загубили вярата си в това, че те могат да бъдат част от промяната, също те да я предизвикат. Без да искам да ги отписвам, но в крайна сметка промяната ще са млади хора. И рано акцента трябва да падне върху тях. Те са те, които трябва да променят мислене. Но пък и при младите хора има много по-голяма поляризация. Факт. Значи има хората, които са безделници, мързеливи или хора, които само се чуят в какъв проблем да се забъркат, го правят с много по-голяма сила отпреди, много по-голям интензитет. И хората, които търсят нещо добро било, то да предпазят косинурките в океана от пластмасови сламки, сега са много по-силни, защото нали, преди 100 години разправя на баба си, че тази сламка баба не е хвърля в морето, защото косинурката ще я смъркне и ще се забива в носа. Ще каже, баба не ме интересува. Обаче сега ситуацията е различна. Сега има голяма поляризация. Точно в нашата възраст хората са в двете крайности и някакси... Въпреки че става по-голяма бъркотия, пък и се изяснява малко и също имам вяра в това. И между другото, не развуча политически прав и така коректен, но мисля, че това е супер яка тема, с която да затворим и да оставим хората. Така да... Абе, дано ни отидат към следващото видео. Следващото видео сигурно ще е интересно, нали, така в канала, но що пък не затворите малко браузъра, що не седните да си помислите, е така... Просто да си представите, че сте част от този разговор и от тия мисли. Аз ако трябва да го съкратя, това, което си приказахме извън темата на правото, защото не си говорим за право, но това винаги влече към общество, към проблеми, към разрешения. Абе аз мисля, че просто хората се замислят всеки един като единица от това общество, какво е в ръцете му. Да, може би не е в ръцете му да смени президента, но пък може би е, защото 0,034% всъщност е в неговите ръце. Измислих с цифрата, но зависи от него. Е важно ти да гласува. От него зависи дали като вели бокука на земята ще го вземе. Това пък е толкова изтъркан пример, ама пък се е верен. Нали, защото всеки си казваме, те другите така правят и аз така ще правя. Та, много е готино да си приказваме, да сме в... Абе да видиш други хора, които вярват в тази посока и на също горе пък действат. Защото то пък има много лето вярват, ама... Абе ти помага. По-добре да вярваш, колкото не вярваш. Трябва според мен да се говори за различните проблеми на обществото. Колкото повече се говори и се обръща внимание на това нещо, толкова по-скоро ще дойде промяната, която искаме всички. А тя идва. Тя идва. Абсолютно съм съгласен. Добре. Има ли нещо, което искате да кажете, пък не съм дал възможност, не съм ви задал правилния въпрос, нещо с което искате да просто да кажете на хората, го предадете, не да знам, ти като цяло даде съвет, ти също Илиан го доразви допълнително, но нещо? По-скоро не можем да дадем съвет към това или да популяризираме адвокатската професия, защото нямаме и това право. Но отново ще се върнем на това, което с него така акцентирахме. Именно това е хората да
са промяната и работят в тази насока да променят статуквото, което не им харесва. Това е. Това е най-важното нещо и всъщност това ще промени нещата. Хората. Много яко. Добре.